Пренасяме се в село Долни Лозен, където нашият пратеник Пламена Максимова ни разхожда из първия музей на лютите чушки у нас. Колко убиеш. Люто може да е, много лютото, нека да видим. Дразниш ме. Добре. Намираме се в село Долни Лозен, където тези дни е оазисът на лютото. Тук ще се срещнем с Александър Кюркиев, който е визионер на мястото. Здравейте, здравейте. Добре дошли в село Долни Лозен. Какво те хващаме да правиш, Сандо? Малко поразчистваме, защото е края на сезона и се чудиме дали те чушки ще доозреят или няма да доозреят. Като ги гледаме, мисля, че имаме шанс да добереме последната реколта. От какво има нужда една люта чушка, за да достигне във варианта, който го виждаме в ръката ти? Колкото и банално звучи, много любов и много грижи. Те са като децата. Ние седиме семената декември и береме сега. Така че направете си сметка, ни 10 месеца отнемат полетите сортове. Има сортове, разбира се, като българския морков, регионални сортове, които за 2 месеца вече може да береме. Добре, разкажи ни сега, откъде тази любов към лютите чушки? Как започна вашата афера? Нашата афера винаги е съществувала. Аз много обичам люто от малък. Съм свикнал на трапезата да има люти чушки от нашето семейство. Но по-скоро вече при пътешествията ми и света, когато открих разнородности на лютото, различни кухни, кулинарни култури, наистина, когато открих азиатската кухня, направо бях, вау, това е моето. И като се върнах в България, защото дълго време живях навънка, видях колко е бедно нашето предлагане тук и реших да направя нещо по въпроса и започнахме преди 10 години. Започнахме да се занимаваме с отглеждане на рядки видове люти чушки. Нямаше никой по това време тогава да се занимава с това нещо. И ето ни, къде сме сега. Ние се опитахме и смятам, че сме постигнали да развием една люта култура през миналите години. Намираме се в музеят на лютите чушки, който си създал. Този музей, който направихме тук, стана спонтанно, но това наистина е първият музей на лютото в Европа, защото няма такъв музей наоколо. Това са топ 5 най-люти чушки в света. Както виждате навърха, това е Каролина Рипър, най-лютата чушка в света. Много е характерна е с това жилце, което е. Имаме Тринидад Муруга Скорпион, жълт, който е от тринидадска люта чушка, която е също екстремно люта. Имаме чушка, която се казва Naga Viper. Тя е хибрид, който е създаден в UK, между другото, която е третата по сила на лютивост чушка. Имаме други тринидадски скорпиони тук и наистина много люти чушки. Тук има много сковели при нас. Освен в кулинарията, лютото може да се срещне и в медицината. Ами, лютото има много големи приложения в медицината и именно това е една от основните причини да направим този музей, защото сме сложили много информационни табели, така че хората да не ги е страх от консумацията на люто, ми напротив, да знаят, че лютото е супер полезно за нашия организъм. Най-основните факти са, че лютото е супер храна. Е супер храна именно поради огромното количество витамин С, А и Б. Има бета-кератин. Винаги давам за пример една люта чушка, която има толкова витамин С, колкото в 10 лимона. Така че има, затова сме направили много информационни табели, където човек може да прочете за приложенията на лютото, как е добре за метаболизма, добре за бустване на кръвообращението, стимулира кръвообращението, добре за диабет, разгражда захарта, кръвната захар. Милиони приложения има, противоартритни кремове, всичко това. Именно за това направихме този музей, за да може хора да дойдат, да прочитат и да излетят и казват, вау, лютото не е толкова страшно, колкото си мислех. Имаме супер гореща новина, че вече Каролина Рипър не е най-лютата чушка в света, така ли е? Така е факт. Новината от вчера, което е малко разочароващо, защото ние тъкмо си направихме така табелите с как върват като рекорди на Гинес лютите чушки и сега вече имаме нов рекордьор след близо 10 години. Същия създател на Каролина Рипър създаде най-новия сорт люта чушка, която се казва Pepper X и е най-люта чушка в света. Казват, че е 2,5 пъти по-люто от Каролина Рипър, което е просто чудовищно люто. Може ли да се умре от люто? Може да се умре от всичко, с което се прекалява. Аз не знам за смъртен случай някой да умре от люто. Аз съм виждал наистина
много сериозни хора. В лютите надяждания, които ние провеждаме ежегодно, идват хора, които консумират много от най-люти чушки в света, включително и капсицин, екстракти и всяка вид сосове. Никой не е умрял. Да, може да страдаш много, докато организмът ти преработи това нещо, но, както казах, със всяко нещо, което прекалиш, можеш да закъсаш. Децата са много ентусиазирани, винаги тинейджерите особено, защото гледат всички тия предизвикателства в социалните мрежи и наистина искат да пробват, но много от тях не осъзнават колко люто могат да бъдат някои неща. Възрастово ги ограничаваме единствено по лютите надяждания, които правиме, които задължително трябва да се подпишат декларации за отговорност и навършени 18 години. Както и когато предлагаме някои от нашите свръхлюти продукти. Имаме един сос, който е най-лютия в Европа и е наистина сериозен. 5 милиона сковила, който го единствено чрез лична карта го предаваме на клиента. Кой е първият култивиран сорт люта чушка? Има ли данни? Има данни за сортове, които съществуват 50 000 години назад във времето. Даже наскоро излезна един фосил, който е намерен люта чушка в един фосил. Но реално чушките произлизат от, знаете, от Мексико, от Карибите, от Амазония, Перу, Чили, в този регион. Като тогава са били диворастящи растения. Все още се намира диворастящи растения в този регион. Открити са от Христофор Колумб, първо, който, нали, се загледал в тях, защото те тогава са взимали много подправки като черен пипер, който е бил безценен и са ги търгували като ценна стока в европейските страни. Открил е лютите чушки, докарал ги в Европа и е помислил, че има още нещо, което може да търгува, и по този начин те са познали по цял свят чрез колониалните търговски мрежи. Добре, нека да започнем с първия експонат в нашия музей. Това е халапеньо. Тя е най-популярната чушка в света. Зелена е, после става червена, което хора не знаят, защото винаги асоциират с зеления цвят. Халапеньото люто или пикантно е? Ами, както може да видиш на информационната табела, халапеньото е между 4 и 8 хиляди сковила. Това го прави много, много, много слабо люто по скалата на Скобил. Чувала съм, че лютото може да доведе до състояние на еуфория и затова води до пристрастяване. Това ли е причината, капсицина? Капсицина е причината. Да бързо мога да обясня как работи. Капсицина, когато погълнем люта чушка, капсицина активира сигнал към мозъка за болка и мозъка отпуска ендорфинов ръж, за да потуши тази болка, и по този начин ние получаваме един ендорфинов ръж и се чувстваме вау, много яко. Той отминава много бързо и ние после го хапваме още малко люто и пак идва и така. Води до пристрастяване. Да, точно така. Тук може да видите типични представители. Това е различна чушка хабанеро под различните форми. Имаме оранжево, червено хабанеро, шоколадово хабанеро, което може да видите, той е с цвета на шоколад. Това е едно от най-древните също така растения, култивирани в Мексико. Много характерна чушка за Перу е ахи лемон, лимонената чушка, така наречена. Много цитрусов аромат, много интересна. Цветът на чушките има ли отношение с това колко люти са те? Зависи от сорта. Сега ние гледаме чушка, която е боливийска дъга от Боливия. Тя е по-скоро декоративна чушка и е популярна точно с различните цветове на плода. Тук не е толкова характерно, но разбира се, когато една чушка е червена, е вече с налят капсицин в нея и доста по-люта. Тук сме вече в Ямайка. Имаме типични примери на ямайски чушки. Това е скотч боне. Се казва шотландска шапка, защото по форма е точно като някаква шотландска шапчица. И е, да, много интересна. В същия момент и доста лютичка. Това е вече Индия. Характерна за Индия е чушката нага, така наречена Ghost Pepper. Ghost Pepper е, защото преди години индийците си правили някакви традиционни ритуали, взимали са тази чушка и са си говорили с боговете. В смисъл, наистина е толкова люта, че може си говориш свободно с някакви духове. Добре дошли в България. Това е българския кът, който беше наистина много трудно да сформираме, много по-трудно, отколкото другите кътове, защото в България ние нямаме чак толкова много популярни сортове люти чушки. Но мисля, че успяхме. Тук има около 8-9 различни вида, доста, доста интересни чушки, които всеки от нас знае. И това е пък лютата чушка, която ние върнахме на България, българския морков.
която преди години намерихме в Щатите, която е много популярна, а в България въобще не се знаеше. Знаеше се дивата и форма, която е румънка. Върнахме тук, засадихме, започна свободно да расте много бързо, разбрахме, че от този регион и започнахме масово да отглеждаме и да правим много продукти от нея. Казва се български морков, защото този регион прилича на морков по цвят и по форма и е доста цитрусова, много, много интересна чушка. Не е чак толкова люто, около 10-30 хиляди скобила, но пък си е наша, българска. Кои са най-разпространените сортове у нас? Най-разпространените са, може да видите тук, това са рибки, шипки, по-скоро от другата страна, ето това е така наречената рибка, която всички баби толкова много обичат да правят на троши. Ето това са тук шипките, черна шипка, бяла шипка, така наречените феферони, което не знам откъде произлиза това име, не е много българско, но пък е доста разпространена. Ето тук имаме една интересна чушка, може да я видите. Казва се везенка, везена чушка. Тя е характерна с ето точно това набраздена кожа и пухнатини. Спорно е дали е българска или македонска, но то всичко българско-македонско е спорно, така че не се знае, но пък е наистина много разпространена в Врачанския Балкан и в този край. Средногорска шипка имаме, която е наистина много рядък вид шипка. Ако някой има някакъв сорт от баба му, отглеждан, да се свърже с нас. С удоволствие ще го сложим в музея на лютото.